Здравейте! Днес е 31 октомври. След 3 дена са официалните избори в Америка. И всички хора в Америка в момента много се притесняват от това дали може да избухне гражданска война в Америка. Защо това такова чувство имат хората? Защо медията говори за това нещо? Много просто. Има няколко фактора. Първо, Тръмп от доста време говори как изборите в момента ще бъдат откраднати от демократите, как всичките тези хора, които в момента гласуват през пощата или по-рано, тяхните гласове не са истински, хората лъжат. И това е един много голям проблем, защото той от месеци казва на собствените си привърженици и фенове и на своя кълт, в действителност това е кълт, нещо повече, че той сигурно ще загуби, но няма да бъде негова вина, а вината ще бъде за това, че демократите са откраднали изборите в Америка от него. Най-големият проблем от това, те са няколко проблема, е, че има военни групировки в Америка, като Oath Keepers, това са пазителите на клетва, една група, които са над 20 000 човека в целите щати. Много от тях са бивши военни, бивши полицаи, и голям процент, даже мисля, че 20% от тях даже са сега в момента в полицията и в част от военните. И тази групировка се приготвя доста време, в случай, че има точно такъв проблем и Тръмп каже: вижте какво стана, аз съм победител, но те се опитват да откраднат нали, тези избори от мене, вие трябва да помагате. Имайте предвид, че в първия дебат, който беше между Байден и Тръмп, Тръмп каза точно на една такава групировка, в случая беше Proud Boys, момчетата, които са, как се казват, които са, не, Proud Boys, не знам точно как се казва на български, но както и да е, те са нацисти, нацистска група, да им каза stand by, stand back and stand by, което означава отдръпнете се, но бъдете готови. По същия начин Oath Keepers, тези пазители на клетва, по същия начин се казва, ние сме готови. Даже тяхният лидер, който е Стюарт Роудс, мисля, че се казва, е казал, че в момента те тренират и слагат хора около Вашингтон Ди-Си, където, между другото, имайте предвид, че Тръмп в момента премести своето парти, което беше подготвил за победата на тези избори, от неговия хотел в Белия дом. Белия дом е изцяло затворен, има нови огради, около него има бариери, има много военни. И това, което Oath Keepers, нали, тези пазители на клетва, казват, е, че те смятат, че ще има точно също нещо, което беше станало в Бенгази преди години, където 20 000 антифа съпортери ще отидат и ще атакуват, в този случай, Белия дом, и ще превземат Белия дом и ще вземат Тръмп. Ще го свалят. Това е нещо много опасно. Имайте предвид също, че в Америка тази година само са продадени над 17 000 пистолета, пушки, автомати,
и милиони, милиони амуниция. И когато казвам, нали, автомати, казвам автомати. Хората купуват калашници, AR-15 и така нататък. Картечници, пистолети. Аз даже имам познати, преди малко даже говорих с един познат, който е съпортер на Тръмп, и той каза, че много от неговите приятели в момента се изнасят от градовете, отиват в градове, в които са червени, които са на Тръмп, в Рино, в Вегас и на други места. Не искат да бъдат тук. Но наистина може да се случи, че точно тази група от off-keepers, нали, тези пазачи на клетва, да започнат нещо. Това, което всички мили, истински мили казват, е, че на вечерта на изборите Тръмп ще излезе и ще каже, че той е победил. Или на следващия ден. Независимо, че много от гласовете трябва да се изборят. И тези гласове сигурно ще се изборяват дни след като е свършил самите избори. Може би седмици, може и месец. Имайте, в момента над 90 милиона гласа вече са били подадени през поща или първоначално гласуване. Това е някъде към 70% от 130 и няколко милиона гласа, които бяха подадени 2016 година. И не сме 3 ноември. Така че, първо, много повече хора гласуват. Гласуващите в момента се смятат, че повече от 2/3 от тях гласуват за Байден. В много случаи. Че демократите са тези, които гласуват предварително, републиканците ще гласуват на деня, повечето от тях, защото Тръмп беше казал пак, че ако гласувате през почта или по друго, евентуално няма да се брои, или нали, това е начина, по който хората ще се опитат да вземат нали, тези избори от него. Републиканците в същото време много здраво натискат през тяхните адвокати в различните щати да сложат допълнителни бариери за това как гласовете ще бъдат броени и дали някои гласове ще бъдат броени. Значи, по принцип, ако някой прати своя глас през пощата, и има стампа, нали, има печат, че това е пратено до 3 ноември. Независимо дали се получи една седмица по-късно, този глас трябва да бъде отчитан. Но в същото време Тръмп беше сложил собствен шеф на почтата в Америка, който от много месеци беше започнал да сменя начина, по който почтата работи. Машини за сортиране на почтата бяха махнати от много почти, кутии, където се слагат, се поемат, нали, пликове за почта, бяха премахнати в цялата, страна. И по този начин, също така, самите пощальони, не можеха да работят по начин, по който работеха преди. Беше им казал, значи ние получаваме сега поща всеки друг ден, не получаваме поща всеки ден, примерно. И всичкото това се смята от демократи, от медии, от много аналисти, че е направено с една цел. И това е да направи по-сложно пращането на гласове от хора в Америка по време на изборите. Както казах, републиканците в същото време се опитват много здраво да намалят начина, по който хората могат да гласуват в определени щати. В Тексас има част от определени области, където има една кутия, една единствена кутия,
една единствено место, където може да си сложиш гласовете, да си подадеш гласовете предварително. И това е за няколко милиона човека. Представете си в цяла София да има само една единствена кутия, където можеш да си оставиш гласа предварително за почтата. А на времето имало стотици, примерно, такива кутии и места, където може да се гласува. Заради всичките тези неща се очаква, че първо броенето на гласове ще отнеме време, но Тръмп се очаква да дойде и да каже така: аз победих, демократите се опитват да вземат властта и искам да ми помагате. И тези милиша, тези военни групи, като Oathkeepers, като Booga Boys, като Proud Boys, всичките тези милиони хора, които имат също оръжие, един от тях да отиде и да започне нещо е достатъчно един пожар от една война да тръгне. Особено ако някой бъде застрелян, вече имаше няколко човека, които бяха застреляни от републиканци и точно такива групи. Имаше, даже в момента бях чел за това момче, което преди месеци той отиде. Той е на 17 години, мисля, че се казва Кайл. Сега ще погледна, даже ако мога да му намеря името. Мисля, че е Кайл нещо, който на 17 години беше отишъл в друг щат, защото там имаше протести, и застреля двама човека. Първо един, защото беше там на някакъв паркинг, и след това той започна да бяга, те го подгоднаха, той се обърна и застреля още един човек. Това е момче на 17 години с AR-15 автоматична пушка. Той в момента обаче ще бъде съден като. Намериха доста различни неща и ще бъде съден. Какво ще стане, не се знае. Но както това момче на 17 години се появява с пушка в друг щат, в друг град, по същия начин тези Oathkeepers, които са над 20 000, Booga Boys, Proud Boys, всякакви такива идиоти, които имат пушки, автомати и смятат, че Тръмп им казва: отивайте и защитавайте родината, републиката. Достатъчно един от тях да отиде и да застреля някой друг. И това просто ще направи една реакция, която ще бъде много сложно да се спре. Това, което е опасно, е по време на този период от време, когато тези неща станат. Първо, Националната гвардия, полицията, FBI, те не могат на такова мащабно ниво в цяла Америка да могат да отидат да помагат, според мене. Не са толкова добре организирани, независимо от това какво се гледа по филмите и се показва по филмите и се говори по телевизията и по различните медии. Според мен това не може да стане. Евентуално Тръмп може да излезе и да направи Martial Law и да каже: никой не може да излиза, докато нищо не се оправи, не се разбере. Аз съм на власт до 21 януари. Между другото, той беше казал много пъти, че не иска да си тръгва и иска не само 4 повече години, но 8 повече години или повече да стои в Белия дом. В същото време демократите са се заканили, че в момента, в който той вече не е президент, те искат да го съдят с всичко това, което беше направил в тази държава. Не забравяйте, има 230 хиляди умрели американци, в 40 и няколко щата вече COVID е в едно много високо ниво на зараза. Над 9 милиона американци вече са минали и са се заразили. И всичките тези неща, като се съберат, икономиката не е добра, тези избори, тези Proud Boys, Oathkeepers,
Като се събере цялото това нещо, целият този гняв, тази държава толкова разделена в момента, което просто аз никога не съм го виждал, не съм си помислил, че може да стане, много малко ще отнеме да се сложи олио в един такъв вече огън, който се раздрасва, за да се стигне до едно положение, в което една гражданска война в Америка може да стане. Дали това ще стане, не знам, но хора се изнасят, хора купуват оръжие, и за съжаление не всеки от тези хора са били в армията или имат глава на раменете си. Нали, щом 50 милиона, 60 милиона са поддръжници още на Тръмп, който е абсолютно ненормален, и не прави абсолютно никакъв смисъл от всички глупости и лъжи, които казва. Представете си тези хора, нали, те са неконтролирани, правят неща, които просто не може да се очакват, както Тръмп самия той. По всичките тези причини аз смятам, че има доста голям шанс, за съжаление, нещо да стане. Дали ще бъде голяма гражданска война, не смятам, че това ще стане, но ще има проблеми. Другият проблем е, че тези проблеми и всичките тези неща, които ще станат, хора като Путин, хора като Ким Джонг и други хора в Иран, могат да използват и да атакуват нашата демокрация още повече. Те в момента има руски хакери, които са взели и са свалили networks на болници в Америка. Те атакуват заводи за електричество, атакуват самите изборни секции и така нататък. И всичките тези неща, когато се комбинират заедно, правят просто една перфектна ситуация за нещо да експлодира на много по-високо ниво. Не знам какво ще стане. Аз оръжие нямам. Моите приятели имат. Ако трябваше, взимам едно оръжие и аз. Но наистина нещата не са красиви. Покрай COVID, покрай тези избори. Аз искрено се надявам да няма големи проблеми. Но в същото време всичко, което чувам, виждам, хора говорят за него в медията, в социал медия, приятели, наистина много ме притеснява. Ще видиме какво ще стане. За съжаление, ако това ще стане, други неща могат да станат, но да се надяваме, че няма да стигнем до там. От Калифорния, аз съм Васко Моджов. Ще говорим скоро. Чао!